Смених се кардовете за ръцете. Те са по-големи и много по-масивни така и отвътре, и отвънка. Ще пази много по-добре. Защото не бяха и въобще не бях доволен. Тук е много по-добре работа. Ето спрямо ръката. Ще пази перфектно. Перфектно. Много съм доволен. И изглеждат много добре. Карбонче, пак аз се падам по карбончето. Да. Браво. Доволен съм. Качи ли малко надолу, такива надолу гледат пък. Отзаре, като миниш, не са надолу. Ма гледам по другите сайтове, там дето има такива мотори, всичките са такива. Все надолу гледат. Майните.